Лондон. Бърз, шумен и винаги пълен с истории. И ми откраднаха слушалките. Но това няма да е темата на днешното видео. А причината да съм тук е да видя с очите си първия български актьор на Уест Енд. А именно Юли Костов. Ете това момче тук. Този. Симпатяга. Идеята беше просто да се видим и да си поговорим. Цял живот си мечтая Джензи да ме интервюра, най-сетне. Така е? Но вместо това заснехме цяла реклама и подкаст. Така, на майтап. На първия ден ми се сцепи панталона на задника, още докато правя това нещо. Пак. Целият епизод може да гледате този петък. Но преди това ще ви покажем рекламата, която измислихме, създадохме и монтирахме за точно 2 дни. London, the West End. And this is Yuli, a West End actor. Pretty serious stuff. Indeed, my dear boy. But when the curtain falls, he walks out into the city he loves so dearly to take a deep breath. Oh, but wait, never mind. And thus he heads to his happy place. No, not a metaphor. It's literally called Happy London. Come on. And this gem in the heart of London is where the standing ovation continues. This is Happy, where the only drama is choosing what to get for dessert. I'll have this one. А сега 9 минути бекстейдж кадри. Да, даже си имаме дух, един от предишните собственици, Витае. Все още там. Без малко да ме блъсне автобус. И дори не се шегуваме. Ами кой се снимал. Приятно гледане. Make my videos. Sorry, mate. Sorry. E-Bites. Накриво ме. Стои толкова накриво това. Много приятно ми е. Аз ми питам само каква е идеята за целия снимачен процес и какво ще ви е необходимо на вас, масички някакви да запазим, храна и тем подобни работи. Камерата е нагласена. Юли ми писа, че закъснява. Тоест не закъснява, той закъснява влака. А Юли е извикал и някой да ни помага да ти снимки, майко. Всичко тръгна от Юли да снимаме една реклама. Набързо такова. Само да донеса 2 лампи от България. Писах на 4 рентала в Лондон. Пълнихме някакъв супер дълъг формуляр под формата на регистрация. Обаче реално ги разбирам, защото какъв съм аз идвам от нищо да взема някаква техника. Взех от лондонския рентал и един дълъг обектив 70-200. Исках да го взема от България, обаче нямаше свободен. И мисля, че свърши много яка работа, ама ще видим. Ще го взема с мен в раницата и мисля, че мога го ползваме да стане много яко за това, което трябва да правим. Ще първо да разберем дали изобщо работи. Ако махна и капачката евентуално. Яко работи. Добре, готов съм, перфектно. Добре, успокоих се, всичко работи, лампите работят, камерата работи, имаме батерии, всичко е заредено, ще снимаме много бързо, буквално чакаме Юли и сме топа на кокона. С Юли си чакаме пред театъра, в който той играе, който буквално е на 200 метра от заведението. Тук сме и да търсим, ама те нямаме, момче. Аз съм тук, а вас ви няма. Той да не е пред друг театър. Той много ми каза, че са тук и ме търсят, но не са тук, а са в ресторанта. Ще ми прати видео. Това май той. Не е ли той това? Това зеленото. Да, и аз това питам. момче. Юлиан Костов, много ми е приятно. Здравей, Мария, приятно ми е. Ние сме те разминали някъде. Тя ми каза, че ти си казал, че ти си там и оправиш техниката. Да. И ние дойдохме тук и нямаше никой. Ами аз мисля съм там. А ти да си ей тук. Ще сложа брошка, ама само за фразата Pretty Serious Stuff. Знаеш ли Дейвид Атенбърг кой е? Не.
Знаеш ли всичките тия документални филми за природата, дето има един много известен британски глас? Не. Той е Дейвид Атенбър. И той е... This is Julian. Julian is a West End actor. Окей. Pretty serious stuff. Нали, може да е в такъв тип базик, който да е сериозно, но да е британския глас и после да продължа с моя. Ами аз мисля И пак да е voice-over. само на Pretty Serious Stuff да го кажеш ти. Да разчупи Pretty serious stuff. и поглеждаш. Как го направя? Даже всъщност ти можеш да си облегнат и така, Pretty Serious Stuff и продължаваш напред и се набивам само на постера. This is Julian, то това е voice-over, нали? The West End actor. И оставаш на това. Готово, аз го заснех. Аз ще се чистя тук лосинките. This is Stefan, director, producer, and writer. Gaffer. Знаеш от колко време не съм го правил това в момента? Да снимам, целият процес да го правя до години. Това е, момчето. Момчето е шеф. И като отидах в Кепи, само се надях техниката да работи, защото не съм я сгогал от малък. С YouTube, нали? С туториал. Ами добре, аз ще направя и там, ходиш на окото да ти говоря от там. Искаш ли да го крием или не? От тази, от другата страна си. Искаш ли да го крием или не? Да. Ай, се чуем. Облегни се пак както беше до сега. Ами който снимал. Айде, имаме го. This is Juju Bear, a West End actor. He bites. Местят автобуси и спират ги, гледай. Човека бяга, не може да свари. Давай. Удобно се помоли. Thank you very much. Окей. Зум в същия момент, в който се тръгва. Да. Pretty serious stuff. Make my videos. Sorry, mate. Платя за доп. И то после ще изглежда. Мислено е. Мислено е. Смешно е. Доволен? Pretty serious stuff. Дай пробвам що, дай да бъдем що. Am I a самовлюбен актьор? Yes, I want to see. Yes, of course. Does the Pope like dresses? Да, че не смешно. Това е Theatre Royal Haymarket. Третият най-стар театър в Лондон и Англия, съответно, предполагам. 1710 мисля, че е отворен. Не знам, даже си имаме дух, един от предишните собственици, витае все още там, който е бил собственик 1800 и някоя. И кралица Виктория, това е бил любимия театър, има дори бокс, така наречена на български будка, поне аз така наричам, където тя си е седяла и гледала всички. Така ли се държи камерата? And I take a breath. Моля, просто take a breath и да се изкачаш. Take a deep. Pure comedy. Страшна идиотия. Да, наистина. Спирам го, ще падне, ще тръгне. Добре, знаеш какво? Ще го зумна много в лицето ти и след това като кажеш Happy Place ще отворя входа. 3, 2, 1, начало. No, not a metaphor. It's literally called Happy London. И начало. Не толкова, по-назад. No, not a metaphor. It's literally called Happy London. Come on. Друго нещо по-скандално ще кажа. West End на година прави повече пари, отколкото футболната лига първа. Ами, да не ми гледа. Гледай театър. Всеки ден. Това е само West End, не всички театри в Англия, не всички театри в Лондон дори. Без националния, без тия долу. Много е трудно. Много е трудно. Една от вас трябва да сложи това тук. Една от вас. Другата от вас. Трябва да сложи тия двете. Реално само тези двете си стоят на масата. Това и това. Добре, Трябва да се сложи, това и това също. Значи едната хваща тези две, другата. Да. Аз хващам Ти по-лесно го обясни да правим. Да. По едно и също време или първо тя и за после аз. Добре.
Hey. Ето за бекстейдж. Това ще взема и ще го отопя. Коя е любимата храна от тези? Това. Добър избор, добър избор. В принцип и бургер ям, и балбънчета ям, и спринг ролчета ям, и това бих го ял. Само ме е страх от скари, защото гледах Матрицата като много малък и на него му слагат една скарида електронна в пъпа. Една робот скарида. Травма детска. Детска травма и аз тогава си мисля, че ако ги изям, те ще се асембълнат в корема ми и ще излязат през пъпа. Има логика. Има логика. И начало. Добре, че съм се изрязал много. Готов за Ти клоусъп. кажа, ама яката чупи, защото то мога да не тръгне в началото. Чао. Добре. Браво! Знаех, че трябва двойно. Това е. Приключихме ли? Благодарим.